Червено излезе. Приятели, накрая сме на деня. Днеска, според мен, не можа да стане хубав риболов. Силен вятър излезе, течението беше силно. Излязаха някакви риби, появиха се, идваха, заминаваха. За мене не се влияеше много от подхранката. Гатци, с хляб имахме, бяхме хвърлили мляна подхранка. И тази седмица, за разлика от предната, рибата издребня. Опитахме се по всякакъв начин да я привлечем. Търсихме я на дъното, над дъното. Така появи се и доста дребна елария, която връщахме задължително обратно в водата. Ти доволен ли си? Доволен, средно да се каже. Имаше течение, наляво, надясно. Вятъра беше неподходящ за... Не ми хареса на мен много риболова. Имах и удари такива, които изтървахме по-така едрички някои риби. И аз накрая завърша, че за мен беше важно, че бяхме заедно. Пак прекарахме един хубав ден край брега на езерото. До следващия път. Слава! Натискай. Да натискам.